Колко пъти ти казаха, това не е за теб? Колко пъти усети, че светът поставя граници около мечтите ти? Всъщност, границите не определят твоята съдба. Те са само линии. Линии, които някой друг е нарисувал. Най-често са страхове, съмнения, правила, очаквания. Но твоят дух не се побира в тези линии, ако те потискат. Има граници, които служат за безопасност и аз няма да говоря за тях днес. По-скоро ще визирам лимити, които ограничават твоето развитие. От теб зависи дали ще се нагодиш или ще излезеш отвъд тях. Истории на хора като теб и мен доказват, че когато преминаваме през страха, се случва пробива. Решението е твое и не можеш сам. Пътят е по-лесен, когато имаш до себе си мъдри съветници. Те не взимат решенията вместо теб, но светят с пример, показват посоката и дават съвети, които могат да отключат потенциала ти. Когато са около теб, виждаш как всяко предизвикателство може да се превърне в доказателство, че границите са само илюзия. Съветите на тези, които вече са минали по пътя, дават насоки и предпазват от ненужни грешки. С какви хора се заобикаляш? Какво влияние ти оказват? Задават ли ти правилните въпроси или ти влагат лимитирани мисли? Има хора, които заради своите ограничения те поставят в ограничено място, но има и такива, които ще ти покажат посоката и ако си близо до тях, ще видиш стъпките. Тогава границите започват да се размиват и хоризонт се разтваря все по-широко. Истината е, че тези хора не се натрапват, но дават пример и подкрепа. Когато си около тях, се чувстваш различно. Не ти се налага да се свиваш, но започваш да си позволяваш да вярваш и ти. Средата ти показва какво е позволено. Ако си в такава, която те потиска, ще продължиш да се свиваш. Но ще бъдеш ли удовлетворен? Ти реши в себе си. Какво бъдеще искаш? Какъв живот си представяш след 5 години? А след 10? Ако искаш твоите възможности да се развиват и да имаш различни резултати, излез на широко. Не позволявай на страхове очаквания да те държат в рамка. Стъпка по стъпка, ден след ден, можеш да разшириш своите граници. Спомни си за лимитите, които те държаха възна преди, как се осмели, повярва и видя чудото. Пътят е същият, просто ограничените са станали по-актуални и по-убедителни. Но ти се справи с предишните. Можеш да преодолееш тези. Обърни внимание какво е вложено в теб. Във всеки от нас е скрито семе на възможности. Нужно е само да го поливаме с воля и вяра. Това, което може да го заглуши, са нещата, които сме направили по-важни, но не са. Те често са свързани с страхове или безхаберие. Хубавото е, че когато ги разпознаем, можем да ги преодолеем. Задаваш ли си правилните въпроси или не смееш да мислиш различно? Понякога можеш да стоиш пред отворена врата и да не преминеш заради собствени ограничения. Истината е, че можеш да направиш стъпки, които разширяват твоя хоризонт. Малки, обмислени крачки, насочени в правилната посока, с фокус върху важната цел. Предизвикай себе си ежедневно, излез от познатото, защото лесно можеш да свикнеш с лимита. Ако искаш да го преодолееш, започни с ясни крачки. Няма нужда да предприемеш пресилни действия. Нужно е само да започнеш да учиш целенасочено, с желание и с мисъл за промяна. Всяко умение, което развиваш, разширява света ти, повече от всяко не мога и няма как. Когато оголемиш кръгозора си, постепенно границите спират да изглеждат като стени и започваш да виждаш врати. Оправданията ни пазят, но уменията ни движат. С това остани постоянен, защото не всеки ден е вдъхновяващ. Някои дни ще са просто сиви, но продължи нататък. Постоянството не изглежда героично. То е да се появиш, дори когато никой не гледа, дори когато няма резултат все още. Но ограниченията отслабват в момента, в който решиш да не спираш. В процеса ще се открива простора. Няма да го видиш целия в началото. Ще препламват отделни части, които ще те поканят да ги последваш. Пази тези искрици, защото ще дойдат хора, обстоятелства, които ще искат да ги угасят. Но помисли какво топли сърцето ти. Кои искри ти дават светлина, дори когато всичко около теб изглежда студено. Дръж се за тях, те са твой ориентир. Сподели ги, нека стоплят и други. Тогава светлината се умножава.
започваш да виждаш по-далече и границите започват да отстъпват. Ти определяш къде свършат възможностите ти. Вдигни поглед, поеми риска и разшири хоризонтите си. Започни да живееш живот, който никой, включително и ти, не може да ограничи. Продължи напред, дори когато има колебание. Щом го оставиш зад себе си, ще откриеш колко повече можеш и че доброто, което търсиш, вече те очаква. Твоята съдба е твоя. Нека границите останат за теб. Послушай съвет, обмисли го и тръгни. Можеш повече и ти го знаеш. В теб е вложен творчески заряд. Затова позволи му да преобрази живота ти и всичко около теб. Помни, границите не определят твоята съдба. Всяка искрица, която пазиш, всяко умение, което развиваш, всяка стъпка, която правиш с постоянство, са твоите мостове към светове. Премини и остави хоризонта да се разшири. Отвори се към нови възможности, които чакат да бъдат открити. Повярвай и разшири пределите си. Ако това видео ти даде искра надежда и сила да продължиш, сподели го с някой, който има нужда от него. И не забравяй да се абонираш за канала. Тук ще намериш още малки напомняния, които да ти помогнат да вървиш спокойно и уверено напред.